И здравейте хора, аз съм Канга и тук сме на Теди06 и днес ще правим едно кратко ревю на сървъра София Крафт и да ви кажа, IP ще има в описанието. Да. И нека започнем с ларповете. Да, я... Или не, първо с командите, както виждате. Ние не сме ранг, ние сме мембър, имаме команди Вижте, аз E6 съм 99. и PV1. Ето, както виждате, това е един голям чест. И да започнем с ларповете. Warp Гледаш Envious. големия чест. А? PV1. Да? Аз въобще не го знае. Еми, браво, ела. Ето Warp Envious. Вчера тук имаше някакъв бък и нямаше Envily, но сега има, виждате. И да, това е Warp Envious и Warp Bonus, той също Чакай, аз искам. Така, да отидем на Warp Да, ще Bonus се е тук. редувам. Не, много. И това е Warp Bonus, в този чест има, като за първоначално има фулка и няколко стрендки. Както виждате и китовете са кит нова година, който май че в този чест и кит мембър. Те са Pro 4 и нещо там на литери. И Warp Crate. На Warp Crate, нали, като вотнете, имате два пъти право на вота от два различни сайта. И тук поставяте кейовете, виждате какво могат да ви Аз имам два стака. Сега ще ви кажа, имам два стака кейове. Най-хубавият кит според мен е кит Emperor. Той има шанс да ви се падне едва, което е много рядък. И Warp Enchant. Той също е на спаун. Да, тук е сега даже ще ви покажа. И да, ето готово. Виждате, че е на спаун. И да, Warp End. Той е най-новия Warp. Преди няколко седмици го добавиха. И да, тук има стрендки. Честно казвам, доста добър е Warp End, но не знам Скачате и тун-тун-тун. Да, ама никой не идва, не знам защо. И да, другия Warp Event. Има супер мега евенти, които са Човек, от седмица. само ти ли ще говориш? А? Само ти ли ще говориш? Еми давай ти. Дай да се редуваме през него, искаш ли? Сега е твой ред. А, да е. И това е Warp Event, понякога има супер мега големи евенти. Те са от 7 часа до не знам си колко, зависи какъв е евента. И Warp Event 2. Тук купаете най-различни, нали, диамантени, няма как да го кажа, блокове родието. Да, това е като май. Тук редат много и почва да ви лагва, като да не кажем какво. И така, тук има много приятна коледна украса, както виждате. Мен ме кефи. Но не е коледа. Ама навънка приносим. И Warp Focus, там стават мега евентите. Сега, Мега P5. сега съм на... Сега на кой Warp бяхме? Ехо, на кой Warp бяхме? Не, ти си знаеш. Warp Focus, нали? Не, затова не обичам с теб да си прави интрото. Аз интрото лъжа. И това е Warp Focus, долу може да се купувате полшанки, ето се ги продават, ама си ги купувайте от Warp End, защото са тройно по-ефтини. Искам да допълня, можете да видите също едно кратко ревю на Neymar 519. Каналът му ще бъде в описанието, също и на Теди06. И да, IP ще има. И нека да прибързаме към Warp Mini Games. И това е Warp Mini Games, има TNT Run, тук нещо ново ще добавят. Сега да покажем всеки минут. Paintball и Kit Pepe. Не ми се губи време, те като дойдат ще разгледат Warp Plot Me.
Не. Ето и те намериха някакъв хак. Айде аз сега. И това е ларп плотни. Така, когато си направите парцел, което е една равно такова, едно равно, и там си строите защитено, вие не могат да ви го чупат, може да си добавяте хора последния начин, тук пише. И сега е редно. И отиваме на LARP, Potion Shop. Potion Shop е на LARP FPS. Да, просто е отдолу. Да, то се вижда. И само да ви кажем, на LARP PP, на LARP FPS никога не скачате без Steam, защото ще ви скилят като нищо. Питайте ли, ние го знаем от личен опит. Да, сега да премина към LARP. И това е LARP. Тук се биете. И тук поне може да скачате без Steam, защото идват по-големите нубове. И също така, ако се задъните в дупката сте деят. Това е супер лесно, човек. Взимаш си тук или си оставяш айтемите в Ender Chest и се оставяш, или се оставяш в Ender Chest. Да, знам, няма такова, ама имам предвид, че ако ти скочат 5 човека и то се стреляне такива. Ама аз пък имам шарпнес 10. Ето Иван Съпа, Хелпер, спамя LARP FPS, и LARP ResInfo. Направо на LARP ResInfo, там са LARP YouTuber и LARP Rules. И тук, нали, се казва как да направите рес, има и команди, но сега няма смисъл да ги четем. Да, тези към LARP Rules, да. Да, мой ред. И сега да преминем към LARP Rules. И тук пише, че е забранено е да се използват краковете, защото има бан, 3 дена. Прилича малко на 30 това отдолу. И забранено е да искането от неща от админа, защото милтват, паниш милтват. Да, и така нататък. Сега. И ето LARP YouTuber. Ако сте ютубър с над 50 суба, ето и го кита. Доста добър е. И ако сте ютубър с над 650, ето и го кита. И на седмица трябва да имате по 1-2 клипа, иначе ви махат ранка. Ето им скайпитата. Да, и отиваме на LARP Shop. Аз се направих, чакай сега е мой ред, ама направих направих си езика на някакъв арабски и малко ми лагна. Ако искаш ти направи това, защото сега ще ми крашне сигурно. Аз го правя тук ченковете. И аз ли да започна? Аз започна? ченковете, ама такова. Да, бе, започва. И тук е фуда, както виждате има и материали за полшени. Прави се. Добре, да, ти продължи. Да, бе, аз. Сега тук може да си купувате вълна, с която може да се строите, да слагате рандомо. То всичко си е написано, честно казвам. Да, тук има и храна. Въпреки, че... Но това, ето това, няма никакъв смисъл, защо ябълките са тук при. Не знам, но аз искам да допълня нещо. Тук от, нали, като върти такива много пари ви дават, така че тук, да, има скъпи неща, но с тия пари, дет ги печелите, и също има и LARP лотари, дето може да спечелите много пари. И сега си на LARP SMS. И приключваме. LARP YouTuber го показахме. И така, това са... Тук ще добавят още някакви ранкове, може би. И това е ранкелит, 1 лев цена. Ето виждате кита, въпреки че... Да, само меча му не е добър според мен. И има... Да? Танга. Да. Ето вече ще чувам. Добре. И тук има следните команди, виждате ги. Има Kit Member Plus, виждате. Дайте се редуваме на ранг, искаш ли? Помниш ли ония бък с табелката с кита? Ама това беше в друг сервер. Тук не става, ето пройда, виж, да. Виж, че ти мърда мишката надолу.
така. И да, това е ранг Спартан за 2 лева. Ето виждате кита, на този меча му е малко по-добър. 3 лега. И да, това е ранг Чампион 4 лева. И ето, но този не ме кефи, защото вижте просто сета. Но да, има доста команди. И това е, това е ранг Кинг, 5 лева цена, но е доста добър. Вижте сета, вижте меча. И аз имам Ама това е най-ниския ранг, бе. Не, Warp Emperor е новия ранг. И те я виж му меча. Това е най-готиния ранг, според мен. Мисля да си го купувам скоро. Това ти якия седо. Ето има всички команди. Има тайм. Доста добре. И да, това беше всичко от клипа. И до скоро.